Сега продължаваме с един човек, който много от вас може би познават, или ако не познавате, поне сте чували за него. Като начало, Божидар Божанов е за пети път лектор на OpenFest. Много често сме го чували да говори за електронното управление и бил е съветник за електронно управление на вице-премиера Румяна Бъчварова. И също така той е отговорникът за изискването държавния софтуер да бъде с отворен код, така че много сме благодарни за това. И освен това, той е вторият по рейтинг в Stack Overflow в България, като това е първият по рейтинг Java Developer. Така че сега отдавам думата на Божо да ни говори за алгоритмична и технологична прозрачност. Мерси. Да, в Stack Overflow не съм отговарял доста отдавна на въпроси, но все пак репутацията седи и се трупа. Ще говоря днес за алгоритмична и технологична прозрачност. Това, съгласен съм, е малко абстрактна тема, малко high level. И аз, в принцип, не обичам такъв тип лекции, особено когато ги водят хора, които не са се сблъсквали с техническите проблеми. Примерно, някой казва, сега изкуственият интелект ще завладее света до 10 години, но човека не е виждал мръсен дейтасет, не си цапал ръцете с Python, не знае колко е счупено всичко това нещо. От тази гледна точка си мисля, че все пак ще мога да дам малко по-техническа перспектива на абстракцията и това да придобие някакъв смисъл. Съвсем накратко за мен е, да, софтуер инженер съм, с вече много години опит, не ги броя. Бивш съветник за електронно управление и в момента основател CEO, CTO, каквото друго сетите на малък стартъп Lock Sentinel. Любимото ми клише е, че технологиите вече са навсякъде. И да, това е клише, те все повече са навсякъде, нали, появяват се на все повече и повече места, но всъщност по-неклишираното наблюдение е, че технологиите влияят на обществото и на живота ни, все повече и повече. И какъв е проблема с цялото това нещо? Разбира се, не сме техно-дистопиен хора, не смятаме, че технологиите ще не завладеят, че има Skynet, Skynet и така нататък, но все пак това създава някакви проблеми. Според мен един от проблемите, не разбира се единствения, може би не най-важния, са непрозрачните технологии. Имаме алгоритми, които са оптимизирани за цели, които не са веднага очевидни на хората. Имаме алгоритми, които затвърждават някакви предразсъдъци, някакви неравенства в обществата, които са били изградени. Имаме системи, които заради непрозрачността и по други причини създават високи рискове за информационната сигурност, а и като следствие за живота на хората, както ще видим след малко. Технологиите са навсякъде около нас, обаче в общия случай нямаме никаква представа какво правят. Дори ние, технически грамотните, IT експертите, тези, които се занимаваме с това нещо, нямаме точно идея как работи колата ни, как работи Facebook или как работи телефона ни, какво точно прави и на кого точно праща неща. Така че това е един риск, който идентифицирам и сега ще дам няколко примера за негови проявления в реалния свят. Самоуправляващи се коли. Нещо, което се говори от доста време, нали, все още не са съвсем факт. Почти са, ама те са почти от доста време. И там има няколко такива проблеми, като например как се взимат решения в критични ситуации. Класическият троли проблем, в който имаме в класическия проблем имаме някакво релсово превозно средство, трамвай, например, който върви по едни релси и на релсите има един човек. Тоест има 5 човека и на друга релса има един човек и ние трябва да изберем дали да вземем съзнателно решение да отклоним трамвая, за да спасим животите на 5, но да убием един, или всъщност да оставим трамвая да върви напред, без да вземем никакво решение и да убием 5. И такъв тип проблеми при самоуправляващи се коли ще имат доста импликации. Как самоуправляваща се кола взима такова решение? И нали, този случай е идеализирано, но примерно кой избира между това да блъсне баба или дете, кой избира това между да блъсне чернокож срещу бял човек. Или примерно в Китай, където в момента има social score и всеки граждан има някакви точки, може би самоуправляваща се кола в Китай ще бъде конфигурирана така, че да блъсне с предимство човека с по-низкия social score и това вече е някаква доста технодистопия наистина. Въпросът какви терени поддържа самоуправляваща се кола, т.е. на какви модели е тренирана. Това, че работи на магистралите в Калифорния и в Пенсилвания, значи ли ще работи на Хемос преди ремонт? Може би не. Другият аспект, разбира се, е следене. Това, че колата самоуправляваща са, а и не само, т.е.
В момента Теслите, които не са самоуправляващи са, но все пак имат доста техника вътре, де-факто знаят по всяко време къде сме. Имаме проблеми с информационната сигурност. Преди време на DEFCON имаше една лекция за един джип, който се оказа, че неговия CAN bus, това е системата, която управлява основните механизми на колата, като волан, спирачки, газ и така нататък, не е изолиран физически от ентертейнмент системата. И съответно хакери през серия дупки в сигурността, като unauthenticated endpoints, като HTTP заявки, успяват remotely, не просто физически близо, примерно по Wi-Fi, ами по 3G да вземат контрол върху джипа и почти да го блъснат някъде. И нали, това са неща, които ние не знаем, че се случват, когато си взимаме колата, обаче има рискове те да се случат. За Тесла излязаха наскоро един бивш техен инженер, не е потвърдено, но все пак твърдение, че при определени случай някакъв бък релиз, нали, в продъкшън, кое значи в колите, и това довело до reboot loop. И те, за да оправят проблема максимално бързо, той се SSH-но към максимално коли едновременно, за да редеплойне фикс. Окей, но какво става, ако лош човек, такъв, който иска да атакува системата, получи достъп к същия, какъвто има този администратор, той ще може да влезе във всички коли по едно също време и да ги блъсне в стена, например, ако пък имат същия проблем, както са имали джип. И ние не знаем за това нещо, това е проблема. Не, че такива неща, разбира се, могат да се случат. Те ще, с еволюцията на технологията и на съответния продукт ще се подобряват, но ние не знаем дали те съществуват, дали се подобряват всъщност и не знаем какво може да прави с колата ни някой отдалечен. Скачаме на друга тема, YouTube Recommendation Engine. До тук говорихме до голяма степен за информационна сигурност. Тук обаче имаме случай, в който YouTube, целта му е да максимизира времето, в което сме на сайт. Това е горе-долу очевидно. Не очевидно, но ако се замислим какво биха оптимизирали те, това биха оптимизирали. Само че бивш инженер в Google, след като напуска, прави един експеримент, с който показва, че с много по-голяма вероятност да бъдат препоръчани са видеа, които са за конспиративни теории, за някакви сензации, които поляризират мнението, крайни политически тези. И по този начин, всъщност, чрез своя recommendation engine, с целта да си максимизират времето за гледане, YouTube създава всъщност доста поляризация. В американското общество това може би една от манифестациите му е избирането на Тръмп, но то се усеща в ежедневния дебат в Щатите и в Европа също така. Тоест, YouTube като огромен почти монополист де-факто в тази сфера, на база на своя алгоритъм, предизвика реални политически ефекти и умерените и балансирани мнения биват заглушени или по-скоро с по-малка вероятност да бъдат препоръчани, отколкото конспирации. Буквално от празна сесия, при цъкане на Up Next, за 7-8 видеа ще стигнете до Алекс Джонс, до Flat Earth Society, до антиваксини и така нататък. Тоест, нещата доста бързо ескалират всъщност. И да, Algo Transparency е сайта, който се занимава с това да изследва какви са вероятностите нещо да ви бъде препоръчено. Facebook Newsfeed е друго проявление на същия проблем. Те също опитват да максимизират времето на сайта си, с което обаче създават балони и ехокамери. Нали, преди години виждах около Хелоуин, който беше тия дни, виждах как някакви хора се оплакват колко е лош Хелоуин, как е западен празник и трябва да бъде махнат. После спрях да ги виждам тях, Фейсбук така някак си прецени, че те вече не са в моя балон, и почнах да виждам хора, които се възмущават от тези, които се възмущават от Хелоуин, обаче спрях да виждам тия, които се възмущават от Хелоуин. Тази година и миналата вече сме на още едно ниво, вече спрях да виждам и тия, които се възмущават от възмущаващите се, ами тези, които се възмущават от предните. И нали, всеки му създава някакъв такъв балон, който си мисли, че това е което се случва, това е неговата реалност, то затвърждава неговите тези собствени и това също води до поляризация. Тоест, крайно леви активисти, някакви марксисти, антифа и така нататък, си сега те, да, ние сме супер прави, тук всички са на моето мнение, confirmation bias, така наречения. От другата страна, крайно десните Тръмп съпортери, фашисти, нацисти. Имаше една статия тия дни в Белинкат, която обяснява как 75 фашистски активисти в Щатите са били редпилнати, благодарение до голяма степен на YouTube, който им е препоръчал Алекс Джонс и те след това са започнали да се занимават с някакви фашистски дейности. Така че Facebook и YouTube, целта им е да максимизират времето си, но това води до някакви такива създаване на дисбаланси в общественото мнение, което по принцип е фокусирано повече около центъра, но то го поляризира и го праща в краищата.
Друг аспект на Фейсбук, който те първа предстои, е идентифицирането на фалшиви новини. Ще бъдат използвани алгоритми за фалшиви новини. Ние няма да знаем как точно ще работят и съответно всяка една страна, чиято новина е свалена, ще каже, тя е свалена, защото Фейсбук има лошо мнение за нас. И когато алгоритъма не е прозрачен, ние няма да знаем всъщност защо тази новина е била свалена. Тя наистина ли е фалшива или има фалс позитив, колко са процентите на фалс позитив и така нататък и така нататък. Блокирането в социалните мрежи отново е популярна тема тези дни. Въпросът е, алгоритъм или човек блокира е реален. Тоест, ако някой на 100 човека репортнат един човек, това достатъчно ли е той да бъде банът от социалната мрежа или трябва човек да вземе решение? В Фейсбук по-скоро има човек, ама в YouTube може и да няма. Какви са параметрите, участващи в решението? И това не знаем в момента. Мисля, не знаем, ако просто репортнем някой, той ще бъде ли баннат или трябва репортното нещо да съдържа какво точно. Да, нарушава community standards, но това е твърде широко понятие. Какви са критериите за това нещо някой да бъде банът? Нали, да, отново community standards, но използвали съм анализ на текст, за да се извлекат примерно ключови думи, защото имаше и такива хипотези. Някои хора бяха написали някаква мръсна дума и съответно са били баннати заради нея. Дали това е било автоматично, дали някой е търсил техни постове с тази дума, за да ги репортне. И това нещо води не просто до това, че някой ще се загуби достъп до Фейсбук за една седмица, което от това, нали? Но някои хора, които са активисти, които имат опозиционно мнение в държави с репресивни режими, всъщност биват баннати от Фейсбук и никой не знае защо. Нали, твърди се, че защото някой ги е репортнал за хейт спич, но в техния случай те са опозиционно говорещи срещу правителството. Една тема, която ще бъде засегната след моята лекция в детайли, реформата на авторското право в Европа. Там се предвижда един член 13, с който може би сте чули, който предвижда автоматизирано филтриране на съдържание при качване. Тоест, когато качим някакво видео, някакъв алгоритъм ще реши дали това съдържание не нарушава нече авторско право и ако не го нарушава, само тогава го пуска за качване. Така наречената робополиция. И сега това нещо, разбира се, става с алгоритми. Той в момента става така, YouTube има Content ID. Въпросът е, че това решение първо само по себе си за този текст в закона е взето без особено много данни. Нямаме данни за това какви са приходите на YouTube от реклами. Колко са приходите от конкретни видеа, как са разпределени, т.е. от музикалните видеа, колко приходи имат от реклами, от домашни видеа, колко имат. От видеа, които не са музикални, но използват някаква музика, какъв е процента на приходи за YouTube. Тоест, имаме ли защо такъв проблем? Защото според YouTube, обаче трябва да им вярваме в случая, 95% от авторите на съдържание просто решават да го монетизират и няма нужда да бъде свалено изобщо и да бъде филтрирано. И съответно, първата стъпка е, че нямаме данни за това какъв е изобщо в момента проблема и втората стъпка е, че в бъдеще те алгоритми могат да бъдат оптимизирани, за да са по-агресивни, за да са по-сигурни YouTube, че никой няма да ги съди, че нарушават нечии авторски права и съответно няколко параметра ще променят и ще се окаже, че по-вероятно някой да ви блокира съдържание. А пък това от своя страна води до отново цензура. Има прекалено много примери за включително пак в държави, които имат някакви политически режими. Олигарси или хора от властта обявяват някой журналист, че му е нарушил авторското право по доста хитри начини, в които няма да навлизам и съответно алгоритъмът го сваля. И сега това е алгоритмична цензура par excellence. Обаче ние не знаем как работи този алгоритъм. Той работи както някой инженер в Google е решил днес, защото утре може да работи по друг начин. И дали този алгоритъм знае за изключения и ограничения, т.е. аз имам право да ползвам тази музика за образователни цели. Алгоритъмът знае ли за тия неща или не знае? Ние не знаем дали той не знае. Още една тема, която е свързана пък с взимане на решения. Нали, тук просто изреждам доста примери, където технологията по един или друг начин, това, че ние не знаем как тя работи, създава някакви проблеми, реални проблеми в обществото, които всъщност в бъдеще ще стават по-големи и по-големи. Има пилотни проекти в Щатите, където машинно самообучение се използва за подпомагане на съдебни решения. Прави се анализ на риска на съответния подсъдим, на база на предишни присъди, на база на профил. И този анализ, т.е. това число, което излезе в крайна сметка от анализа на риска, се дава на съдията. И той преценява включително и на база на него, дали да осъди и на каква точно да бъде присъдата. И сега оказва се, за конкретния случай, че
нали, алгоритмите са тренирани върху исторически данни, където разбира се престъпността при чернокожите е по-висока и съответно за всеки чернокож е по-висока вероятността да бъде осъден пак. И, нали, в случая алгоритъм просто затвърждава една, нали, историческа реалност, която обаче не помага на конкретни хора и има контрапримери. Нали, в един случай, нали, на бял престъпник с сходно престъпление е дал примерно 30% вероятност, за чернокожие 70%. След 5 години, това разбира се, тъй като са единични хора, е било грешно, тъй като чернокожие не е извършил престъпление, докато белия е извършил престъпление. Но ако това нещо се наложи и съдиите го взимат повече предвид, нали, варианта за рехабилитация на тия хора ще намалява, което е проблем. А пък ако стигнем малко по-напред в футуризма, Minority Report сме гледали, там престъпленията се предсказват преди да се случат и ако използваме исторически данни и профили на хора или social score, както в Китай, можем да опитваме да предсказваме кога някой ще извърши престъпление, да ходим да го задържаме. И ако не знаем как работи този алгоритъм, вече е доста тегав. Internet of Things е друг аспект, който е все повече и повече навсякъде. По това имам предвид рутери, камери, свързани устройства, т.е. по-скоро домашни неща, не индустриални Internet of Things. Нивото на сигурност там е трагично. Нали, дефолтни пароли, неща без пароли, каквото се сетите. И съответно се случват неща като DDoS, благодарение, например, на Mirai мрежата, която атакува всевъзможни сайтове, без собствениците на устройствата да подозират изобщо, че това се случва. Някой го беше нарекал, даже има един Twitter акаунт за това, интернета в шит, тъй като ние купуваме нещо, което нямаме никаква идея колко е секюр, как работи и какво прави през времето, което прави, което работи. Дали прави DDoS, дали изпраща данни някъде за нашия дом, за това какъв е нашия трафик, примерно рутера, може да до някъде да следи какво правим и съответно да го продава на някой. И ние нямаме никаква идея това какво се случва. По-технически грамотните могат да опитат да разберат какво се случва, но за общ стандартния потребител това не е така. Моята любима тема – системата в публичния сектор. Случайно разпределение на дела. Как се разпределят делата? Уж случайно. Ами преди известно време, преди няколко години, един колега откри, че всъщност има таен бутон, който генерира изхода, който ти трябва от разпределението на делата. Разпределение на преписки, разпределение на проверки от НАП, на кой да отидат, кой да проверят да данъци, съответно кой да бъде ударен. И, нали, всички тези неща ние не знаем как работят. Тук позитивното е, че евентуално имаме изискване за отворен код, както казахме в началото, така че някои от тези неща поне трябва по закон да бъдат отворени, но не сме сигурни, че те работят както трябва. Има пример в Колорадо, където системата за помощи е разписана в правила. Не е някакво машинно самообучение. Правилата от закона са пренесени в система и те смятат автоматично кой има право на помощ и кой няма и колко му се дължат. Обаче се оказва, че има бък в тази система след години, поради което са плащани различни количества пари, отколкото са плащани на хора, които трябва или които не трябва да им бъде плащано. Нали, нямайки поглед върху тази система, тя може да едни правила, които са гласувани демократично от парламента в Колорадо, в крайна сметка са реализирани по грешен начин и водят до това, че някои хора не са си получили парите, например. Имаме ли достъп до данните? Извършва ли се някакъв fraud detection върху тия данни? Примерно, наскоро във връзка с скандала с издаването на български паспорти на хора, които си плащат за това нещо, и се оказа, че някакви хиляди хора са регистрирани на един и същи адрес. И, нали, ако има някакъв съвсем базов fraud detection върху тази система, той би казал, че тук има нещо нередно. Те обаче по-скоро в случая нямат. Ние не знаем това. Ние може би допускаме, че някой ще сети, че това нещо е нужно, но не се е сетил. И разбира се, информационната сигурност. Как данните ни от ГРАО могат да изтекат, как има слухове, че горе-долу всички големи частни фирми имат целия регистър на населението при себе си. И това неща, които пак не знаем със сигурност. Никой официално не ги е казал и няма как да ги научим. И също така, често компаниите и държавните организации отричат до последно. Докато някой не открие съответния проблем и не го докаже. И примера с Algo Transparency, The Guardian излизат със статия, YouTube казва, не е вярно, нашите алгоритми не максимизират само view time, взимат много различни сигнали предвид. След известно време има изслушване в Сената и там се оказа, че
май максимизират view time по-скоро. Нали, и да, имат и други параметри, но това е сериозен проблем. И те изпращат редактиран стейтмент на The Guardian, в който се извиняват и казват, че ще гледат да направят по-добре нещата. Нали, така че дори такъв един външен натиск не е напълно достатъчен, за да те да си признаят едва ли не как ползват данните. Общо, до тук примерите, които дадах, са в три основни направления. Едното е вземане на решение. Тоест някакви системи, дали на база на машинно самообучение, дали на база на правила, вземат някакви решения за хората. И не знаем как ги взимат. Препоръчване на съдържание, което по-скоро поляризира и създава проблеми, които иначе не биха съществували в обществото. И третия, разбира се, информационната сигурност, т.е. колко са пробити нещата всъщност. И тук е един цитат от Ювал Харари. Man is a hackable animal. Computers are hacked through pre-existing faulty code lines. Humans are hacked through pre-existing fears, hatreds, biases and cravings. Т.е. използвайки тези наши бъгове, хора, които знаят как да се възползват от тях, използват социални мрежи, системи за видеосъдържание и така нататък, за да таргетират точно такива поляризиращи, разделящи и крайни екстремистски мнения. И така всъщност ние биваме хакнати, без дори да знаем, че това се случва. Нали, тук е едно малко тъжно обобщение, може би прекалено песимистично, но алгоритмите ни правят екстремисти, събират ни с други екстремисти, осъждат ни, след това могат да ни буснат на магистралата и ние няма да имаме идея защо това се случва и как се е случило изобщо. Нали, това разбира се е някакво обобщение, което като влезем в детайли се окаже, че тук не е точно така. Това е само един частен случай, ама иначе индустрията се работи добре. Но така или иначе общия проблем според мен съществува. И нали, задължителното меме в слайдовете, но пък меметата в същата статия на Bellingcat се окаже, че са част от механизмите, в които въпросните фашисти са били редпилвани. Нали, картинката няма значение, текста обаче е бил използван активно, за да бъдат привлечени те към по-фашистски идеологии. И сега решение. Нали, тук ще спомена двете крайности. Едното е да го наречем ляво, макар че по-скоро е дори комунистическо. Забраняваме алгоритмите или поне държавата определя как те да работят. Ще напишем в закон, че алгоритма на YouTube ще работи само така и той само така ще работи. Това разбира се е глупост, тъй като държавата няма как да знае и да направи тази иновация на първо място, че да знае как да работят тия алгоритми. Другия вариант пък е да оставим нещата както са, пазара с времето сам ще се оправи, щом компаниите, за които говорим, имат пари, печелят клиенти и така нататък, значи клиентите им не се интересуват чак толкова да знаят какво по-точно се случва. Нали, аз не съм съгласен, че което и да било от тия мнения е вярно. Наистина по-скоро пазара трябва да е този, който да реши това нещо, обаче трябва да му помогнем малко. Мисъл, съществува информационната асиметрия, съществува това, че клиента наистина не знае какво купува и е хубаво по някакъв начин, ще видим след малко какъв, това нещо да бъде подпомогнато. Да, нужно е, очевидно, нужно е повече алгоритмична и технологична прозрачност. Нужно е да знаем повече как работят всички тия системи, от които зависят животите. В една статия, която обобщава използването на машинно самообучение в новинарската индустрия, където също има автоматично генерирани новини, автоматично препоръчване на новини, автоматично куриране на новини и всякакви други такива неща. Нали, един от експертите, които го обсъжда, казва, трябва в общи линии да знаем кой го е направил, какво е било мисленето за това нещо, има ли човек, който взема или поне наглежда системата, какви са алгоритмите, какви хардкоднати правила има вътре, има ли такива изобщо. И мисля да разгледам някои нива на прозрачност. Те са не непременно, нали, взаимно изключващи се, не непременно са иерархия, но са някакъв списък от неща, които бих искал да разгледам. Едното е просто да този, който прави всъщност софтуера, да опише функционалността. И това вече се случва. Някои медии, някои технологични компании имат блокпостове, с които разказват как работи конкретна технология. Правят се интервюта, дават интервюта, този алгоритъм работи така, тренирахме го с такъв и такъв дейтасет, правят се лекции на конференции, това е чудесно. Придобиваме някаква представа как работят тия неща. Някои правят поп-ъп описания, като откъде имате данните ми.
Това в момента е изискване на GDPR, но и преди това го е имало, откъде имате данните ми, те разказват данните, ви ги събираме от такива и такива източници. Така, нали, на човешки език разказват всъщност как им работи системата. Някъде в менюала пише, примерно в случая с Тесла, която наскоро се блъсна в спрял обект на автопилот, се оказа, че то си пише в менюала, че те стейшнъри обекти не разпознават. Така че, нали, има някакво, поне в тази стъпка на човешкото описание, има някакъв напредък, да го наречем. И често регулациите, т.е. държавните изисквания, стандарти, стигат до тук. Да кажат, кажете на хората какво горе да оправите. Само че според мен това не винаги е достатъчно. Има много добри примери за отговор на въпроса защо виждам това. В случая с YouTube, изобщо всичките препоръчано съдържание, защо виждам тази реклама? Това нещо, което Facebook имплементира, мисля, че наскоро, и е доста полезно. Примерно наскоро някой беше таргетиран с някаква реклама на Валерий Симеонов и беше питал защо виждам това съдържание и се оказа, че защото е в група ски. Тоест той е бил таргетиран, защото харесва ски. Сега, Валерий Симеонов, предишните му изпълнения включваха това, че той таргетираше хора, които харесват Банско и така нататък, и просто са използвали същата аудитория. И е хубаво да го знаеш, т.е. виждаш тази реклама, защото харесваш ски и си правиш заключенията, че аха, значи те таргетират тази аудитория. Защо виждам това видео? Защо след, примерно, някой Тръмп рали, виждам Алекс Джонс отстрани? Що алгоритъм е преценил, че тия двете неща са свързани? Те може и да не са непременно, но алгоритъм по някаква причина е преценил, че са, и затова е хубаво да ни каже защо. Що виждам този коментар? Нали, Facebook News Feed е непоследователен. Там виждаме неща, които зависят от нашите предишни действия. Примерно виждам го, защото прекалено много съм интерактвал с него. Или забелязвам, че когато добавиш нов човек за приятел, първите няколко дена виждаш повече неща от него. За да види алгоритъма дали всъщност искаш да виждаш неща от него или не. И тия неща е хубаво да ги знаем. Защо виждаме нещо от този човек? Тук много важен аспект е потребителското усещане, UX-а, така че това нещо да не бъде дразнещо и неприятно и да ни чупи всъщност user experience-а, да бъде достъпно, не невидимо, така че само ентусиасти да го виждат, но и да не пречи. Според мен е хубаво да се публикуват статистики, данни за оперирането на алгоритмите. Какви са, примерно, колко видеа са свалени от Content ID на YouTube? Какъв е процента на успорените сваляния? Защото те свалят някакъв процент от видеята, примерно е 0,5%. От тях обаче, нали, т.е. то, който е качил видеото, може да го успори. И колко тия са успорени, в колко пък от тях са взети решения в полза на този, който го е качил, т.е. колко пъти алгоритъм е бил в грешка със сигурност, колко пъти може би е бил в грешка, ама ние не знаем, защото човека не е успорил. И някакви такива данни да бъдат по... Да знаем как работи всъщност това нещо. Какъв е процента на false positive и вече по-статистически детайли, като доверителни интервали, AMB данни, т.е. ако са тествали нещо или, примерно, човек също алгоритъм. Кога, как работи Facebook бандването, ако само алгоритъм е взел решението, също това само човек да го е взел, също това човека подпомогнат от алгоритъма да го е взел. Публичност на действията. Дали всяко действие може да оставя следа. Когато някой администратор, модератор, каквото и да било друго в системата, натисне някъде нещо по системата, това оставя следа. Кой е имал достъп до данните ни в държавните системи, например? Кой ни е гледал профил в ГРАО, кой е отворил вместо нас поканата за получаване на съобщение от НАП, което между другото се беше случило наскоро. НАП изпращат някакво нещо за връчване, документ, и от неговото отваряне започва да текат срокове. Обаче се оказа, че някой от НАП отвътре е отворил линка, за да почнат да четъкат сроковете, без човека да отвори линк. И това нещо трябва да остави следа и после да можем да видим кой го е направил. Кой банков служител е гледал сметките ни? Защото особено когато има по-големи бизнеси, по-големи клиенти, тия сметки представляват интерес за някакви престъпници. И съответно някой може да ни гледа сметките, да види дали има някакво движение по тях, дали не са станали дорманд, така че ако никой не ги ползва. Примерно имат много такива случаи, хората емигрират в чужбина и си забравят сметките тук. И там имат 10-15 хиляди лева. И ако 5 години нищо не правиш с тия пари, може пък някой просто да си ги вземе. Кой администратор е имал достъп до колата ни? Нали, в случая с Тесла, то, който се е съсечнал към нашата кола, може би е добре да го знаем кой. И хубавото на
на технологиите, че те позволяват не просто да разчитаме на това, че компаниите ще кажат, да бе, вярвай ми, е тия хора ти достъпиха нещата, ами използвайки технологии като, например, мъркъл дърветата, които са част от блокчейн, но нали, не цялата технология, може да се доказва пред трети страни, че дадени данни не са били модифицирани в твоята система. Тоест, те си логват действията при тях си, обаче ексползват мъркъл proofs пред нас като потребители. И да, сега разбира се, не всеки потребител може да прецени дали тия мъркъл proofs са валидни, но добри хора като нас ще направят open source приложение, което ще ги проверява. И всъщност те така ще могат да докажат, че не просто това са ни данните за достъпа до вашия акаунт, ами доказваме ви, че не сме ги манипулирали, че не сме изтрили, че не сме добавили и така нататък. Публичност на стъпките в алгоритмите. Алгоритмите за машинно самообучение са разглеждани като някакви черни кутии, пускаш данните от едната страна, излиза отговор от другата страна, какво става вътре, само алгоритъма си знае. Те обаче често работят на стъпки. Дали ще K-means, дали ще support vector machine, дали ще са някакви невронни мрежи, имат някакви стъпки, които се случват. И тия стъпки могат да бъдат съхранявани и да бъдат публикувани. И всъщност тук имахме един интересен случай наскоро. Един потенциален наш клиент ни се обади и каза, можем ли да ползваме нали, вашия блокчейн, за да записваме тия стъпки, да ги доказваме пред нашия клиент, че всичко се случва прозрачно в нашата AI система. И нали, това да докажеш пред трети страни как ти работи алгоритъма, звучи като добра идея. Сега на практика ще бъде, разбира се, доста по-сложно, тъй като тия неща може да са напълно незначещи, колкото в скрития слой има такива и такива стойности, аз като не знам какви са били данните, какво от това, но все пак е посока, в която според мен е добре да се мисли. Публичност на самите данни. Първо, откъде са взети. Например, може би сте забелявали, че във Facebook ви предлага за приятели хора, с които сте били физически близо, обаче не ги познавате. Примерно, видял сте някой в заведението до вас предната вечер, изведнъж Facebook ви го предлага за приятел. И това е супер странно. И е хубаво да знаем Facebook откъде събира данните. Дали ги събира от 3G, дали ги събира по Wi-Fi, или ако ти е включен Bluetooth, всъщност приложенията се намират един друг. Всичко това може да бъде и ще е доста по-не-крипи да знаем защо всъщност ни предлага този човек за приятел. Самите данни, с които са тренирани моделите, също могат да бъдат публикувани. Не всички, разбира се, но част от тях. Пример с тренирането на алгоритъма за присъдите с исторически данни е доста очевиден. Нали, там, ако знаем какви са какъв бил тренинг сета, естествено, че ще заподозрем, че това не е много добра идея. Тренирането с магистралите в щатите, го казах. Ако знаем, че колата е тренирана само с магистрали в щатите, със сигурност не бихме пуснали автопилота в България. Като, може би, кулминация и крайна стъпка е отворения код. Не на всичко, разбира се. Може да отворим някакви компоненти, свързани с сигурността на автомобила. Не непременно целият CAN bus, но връзката или как е конфигуриран CAN bus, например, така че да е изолиран, т.е. изолацията на този компонент от entertainment системата, за да не стават неща като в онзи джип. Комуникационните модули, т.е. какви са входните точки за администратори, за entertainment в колата, за да видим имат ли authentication някакъв какъв и какви протоколи ползват. Правилата за вземане на решение, т.е. когато, примерно, държавата направи една система за помощи или нещо такова, да знаем всъщност тия правила как са разписани и дали наистина отговарят на закона, защото, както видяхме, това не винаги е така. Съвсем тривиален пример – компоненти за съхранение на пароли. Има все още прекалено много сайтове, които пазят паролите не както трябва. Или просто някакъв хеш, или хеш, който отдавна е разбит, или всичките възможни грешни начини. И ако тия системи си open source-нат модула само за съхранение на пароли, като е това ни е кода, който ползваме, не непременно той ще бъде това, което е в production, естествено, трябва някакси да го докажат, но ще ми е една идея по-сигурен, че те не ни пазят паролите по тъп начин. Като отваряме части от системите си, може да се пак да сваме bug bounty-та, за да може някой наистина да ги гледа. Защото когато отворим просто нещо и то седи и никой не го е гледал, то по-добре да бъде затворено. Защото пък нали, лошите хора ще търсят дупки повече, отколкото добрите. Така че нали, отварянето не е някаква панацея, със сигурност не трябва да бъде на всички неща и трябва да имаме предвид, че трябва да бъде прегледано от някой, който разбира.
Сега въпросът е, няма ли да пречи това на бизнес? Всичко много супер да бъде прозрачно, да виждаме какво се случва в системите, ама нали, това е някакво ноу-хау, някаква търговска тайна. Ами, може да бъде направено така, че да не пречи според мен. Прозрачността не значи да издаваме търговски тайни. Това, че YouTube ще каже как си е стоикнал алгоритъма за recommendation, нали, recommendation engine има под път и над път. Мисля, има open source такива. Не е някаква грандиозна тайна как се оптимизира за view time. Прозрачността не значи, че се лишим от конкурентно предимство. Ние няма да си отворим, Google няма да си, не казвам Google да си отвори, например, search engine алгоритъма, ами някакви по-странични компоненти, които обаче са всъщност важни за тази прозрачност. Обаче пък тази прозрачност може да бъде конкурентно предимство, тъй като дава някакъв репутационен плюс. Може би хората биха предпочели да ползват коли, за които са сигурни, че не може просто администратор да влезе в колата им и да завие надясно, отколкото такива, които може би пак не може, обаче ние не знаем. Според мен е такава прозрачност като проактивна политика на компаниите и на държавата, разбира се, могат да бъдат репутационен плюс. И всичко чудесно, въпросът е обаче как. Според мен тия неща са подредени по такъв начин, именно защото трябва да се случат в такъв ред, като последните може би е добре да не се случат в идеалния вариант. Нали, нека започнем с някакви добри практики. От тия слайдове могат да се изкарат вероятно и от пейперите, които съм цитирал на последния слайд, да се извадят някакви добри практики, които да заложим като един GitHub, деца, някой да го гледа и да кажа, така го правим. В нашата индустрия така го правим, да се напишат индустриални кодекси в някои индустрии, които да кажат, ние ще бъдем прозрачни от тук нататък и нашия софтуер ще отговаря на тия и тия добри практики, които вече са се наложили. Нали, има, примерно за рекламния бизнес, има такива инициативи, като мисля, че Better Ads се казваше, където рекламите стават по-прозрачни. Въпросният фичър, защо виждам тази реклама, е следствие от такъв индустриален кодекс. След това може да се разпишат стандарти. Как всъщност въпросното отваряне на machine learning алгоритмите да стане? Нали, не просто хрумна ми тук скритите слоеве на невронната мрежа да им публикувам теглата или там стоеностите, ами реално да има някакви стандарти, по които това да се прави, за да се знае. Ако аз съм си отворил така модела, значи той е достатъчно прозрачен. Може да има някакви регулации за някакви конкретни индустрии, за някакви критични индустрии, такива от които зависят, примерно, човешки животи. Медицинска техника. Хубаво е да знаем, че медицинската техника е достатъчно секюр, забележка тя не е. Одити в болници показват, че медицинската техника и медицинския софтуер са доста пробити, което е притеснително. Автомобили, в които всяка една такава грешка или дупка в сигурността би значила, че някой може да се блъсне просто и да умре. Нали? В такива, в които човешкият живот е директно засегнат, може би може да се помисли за определени регулации. Тук е една много голяма скоба и една много голяма забележка. Политици и всякакви така наречени policy makers не разбират технологията. Много рядко я разбират. И затова при вземането на такива мерки, това е the nuclear option, да регулираме просто някакви неща, е спорно. С член 13 видяхме как става. Никой от тези, които са взели това решение, не знаят как работят тия алгоритми, все още не знаят. Дори бях в Skype диалог с един от основните депутати в Европарламента, и така детайлите ще се уточнят в последствие, след като прием нещата. Мекни сега ще прием нещо, пък ви после се оправите как да го имплементирате. Нали, типично. Нали, имайки това предвид, че дори да има добро желание, те няма да могат да регулират нещата както трябва, затова поне първите три стъпки са задължителни да са случили преди да преминем към някаква регулация. Тя вече да бъде едва ли не индустриален стандарт и чак тогава да ги направим задължителни. И идеята ми на цялото нещо е не да бъда песимистичен, не да кажем сега всички ще умрем, защото колите ще наблъснат, ще бъдем осъдени от алгоритми, които ще видят само, че дядо ми е бил престъпник и затова ще направят и нас престъпник. Идеята ми е да мислим в перспективата на това, че нямаме право да оставяме технологиите да бъдат черни кутии. Защото това има реално влияние върху живота ни, върху обществото ни, върху политическия и целия социален контекст, в който живеем. А това е важно, защото иначе става малко като жабите, които ги варят и те бавно-бавно не усещат как се покачва температурата, но в един момент се оказват сварени. Тъй ние, оставяйки технологиите да стават
да остават черни кутии, а пък тяхното влияние в обществото се засилва и те стават наистина повече навсякъде и навсякъде, има риск наистина да се окажем сварени в един момент. Мерси. Има няколко минути за въпроси, така че ако имате желание да питате нещо Божо, може да заповядате до някой от микрофоните. Кажете, гражданин. Тренира да достигна тези въпросни тегла и всъщност нали, набора от състояние на невронната мрежа всъщност е изключително ценен търговски актив. И аргументи за прозрачността може да има контраргументи доста силни. Така че разликата между правото да възпроизведа и правото да разбирам как работи нещо, което би било само по себе си проблематично в невронната мрежа, но това после може. Ами, да, сега, нали, аз не казвам, че във всеки един случай трябва да приложим всички, всеки един от тия мерки. В случая, в който наистина набавянето на дейтасета е било най-трудното нещо, нито ще публикуваме дейтасета, нито ще публикуваме модела, ако смятаме, че това не е конкурентното предимство. Но пък ще обясним как работи мрежата. Ще кажем, взели сме дейтасета от тука и тука, т.е. казваме си източниците на данните, а не самите данни, и използваме невронна мрежа, която използва ето алгоритъм. Защото нали, има доста вариации там, които има ли backpropagation, няма ли backpropagation и така нататък. Тоест, описваме как работи мрежата, казваме какъв тип е мрежата, откъде сме си взели данните, което може и да е достатъчно за степен на ако кажем всичко, има риск. Добре. Това е една опция, мисля. Не разбрах въпроса ли или. Е, да знаеш? Да. Някакви други въпроси имате ли? Ами тогава да благодарим на Божо и.